13-годишно момиченце помага на хора с сериозни заболявания. Самото то се е преборило с рак, разказват Кристина Газиева и Ирина Жерева. Разказахме ви за 13-годишната Зарина на Бъдни вечер. Тогава тя се срещна със своя спасител Александър Врабчев. Докато тя се борила с коварната болест, той й помагал безрезервно, с внимание и средства, без дори да я познава. Той е като една бяла лястовица за нас, за всички деца, които са вътре. Той, както каза мама, е семейство, приятел. Днес здравото момиче е твърдо решено да предава доброто нататък. Аз ще помогна, защото на мен ми е помагали са ми толкова много хора и се чувствам длъжна да помагам. Наскоро научава от интернет за Ирена, майка на 2 деца, която от 2 години се подлага на химиотерапия. Решава да й подари косата си, тази, която са й отрязали по време на нейната химиотерапия. Аз всъщност много исках да имам къса коса и казвах го на мама непрекъснато. И се случи така, че ми отрязаха косите по лошия начин. Бяхме при Леля на едно паянтово столче, взела една ножица Леля, сплетоха ми плитка и просто кръцна. Тази нова коса, която ще й дадем, да й вдъхне самочувствие и увереност и да продължава да се бори, както всички други с такава диагноза се борят. Майка й Бистра още помни ужаса, през който е минала заедно с дъщеря си, но днес я поощрява да помага. Един близък наш човек каза: продай тая коса, ще изкарате някакви пари. И аз всъщност нещо ме хвана за гърлото и му казах: как ще продам тая коса? Нали, съжалявам, че го казвам, обаче от това дете какво ще ми остане всъщност? Ние не знаем изобщо какво ще се случи с нея. Така. Всеки път, като вада косата, нещо ме хваща за гърлото. И вместо на нас да носи, нали, такива емоции, по-добре да помогне с нещо на някого. Същия жест прави и Елена. Преди няколко дни отрязва косата си, която пазила 8 години. Ето, аз имам коса в момента, но жените, които са онкоболни и които нямат средства да си закупят перука, те нямат средства да се лекуват, нали, което е голям проблем, камо ли да си закупят перука. За мен това са просто кичури коса, но за Ирена, която е в такова тежко положение в момента и се бори за живота си, тези кичури са глътка радост. А за Ирена остава надеждата, че ще оздравее. Не заради себе си, а заради двамата й сина. Дълг на всяка жена е да стане майка, да отгледа, възпита и изучи децата си. Това е и моята мечта, да ги гледам как растат здрави, весели и щастливи. Скоро 40-годишната жена трябва да замине за Турция за поредната химиотерапия. Избрала е да се лекува там, защото само там чува спасителните думи. Думите на онколожката бяха такива, няма да ги забравя никога. Тук имаме оръжие да пребориме болестта ти. Но трябваха пари. Нуждае се от 50 000 лева, за да покрие разходите си. Но тя не спира да вярва, че добрите хора наистина ги има. Дава ми сили да се боря. Това, че зад мене стоят много хора, аз трябва да оправдая тяхното доверие. Това, че те се грижат за мене, помагат ми, стимулират ме заради децата, които имам. Никой не бива да се предава. Никой не бива да се предава. Всеки трябва да се бори до край, защото животът е един.